Здравейте, аз съм Тимшел, на 17 години от град Варна. Най-интересни ми бяха естествено срещите на живо, най-вече в Брюксел, но може би най-полезни бяха онлайн срещите, когато говорихме по различни теми. От проекта научих, може би най-добре как да се обръщам към различни институции, по какъв начин най-добре те да ме разберат, така че да ми помогнат по възможно най-добрия начин, да отговорят по възможно най-добрия начин. От началото на проекта до сега, до края му, минаха 2 години, през които смятам, че израснах доста като човек и станах по-отговорна.